Кралско тесто. Едно време, в сърцето на кипящото от живот кралство Алтария, чието великолепни бляскави дворци и кралски живот процъфтявали, живеела млада принцеса на име Амелия. За разлика от повечето в нейното положение, Амелия не робувала на разкоша и богатствата, които осигурявал кралският ѝ происход. Тъй като копнеяла за обикновен живот, на 24 годишна възраст тя се отказала от титлата си и от лукса и заменила кралските рокли с престилка на пекар. Отвъд стените на двореца, в една скромна пекарна, тя намерила утеха и цел в търсене на своето истинско призвание. Добро утро! Какво да бъде? Може ли един шоколадов круасан, моля? Твърде рано е за сладко, миличка. Ако успееш да кажеш круасан буква по буква, твое. Круасан. Справи се чудесно. Един шоколадов круасан идва на мига. Още си играеш на учител, ваше височе. Просто Амелия, Бен. Моля те. Но какво правя? Здравей, татко! Амелия, скъпа! Как е пекарната? Добре, кекчетата са направо хит. Как са нещата в двореца? Липсваш ни. Позицията за кралски възпитател още е свободна, ако... Татко, говорили сме за това. Трябва да се справям сама. Добро утро! Какво да бъде днес? Добре, изберете си каквото ви харесва. Искам онази с цветовете на дъгата. Аз искам с шоколадовата скаличка. Отличен избор! Идват веднага! Това вие ли сте? Приличате до сущ на принцеса Амелия. О, това ли? Това е просто костюм за парти. Благодаря! Няма защо, принцесо. Наслаждавай се! Поредният ден и поредното измъкване на коса, ма? Само ако знаеха. Понякога ми липсва предишният живот, но най-вече преподаването. Защо не го правиш? Справяш се чудесно с децата. При тази икономика, преподаването няма да ми плати найма. Поне не и докато отказваме кралска издръжка. Е, може би е време за план Б. План Б ли? Да, бъди смела. Не се знае какво предстои да се случи. Майко мила, вали като из ведро. Прекалено късно ли е за кафе? Никога не е. Какво да бъде? Тройно еспресо, моля. Имам цяла купчина контролни. Тежък ден? Представа нямаш. Обичам да преподавам, но понякога работата те затрупва, а децата могат да са истинско изпитание. О, ти си учителка? В начално училище Oak Heaven. Изглежда това те заинтригува. Винаги съм искала да преподавам. Наистина? Защо тогава не преподаваш? Обстоятелствата. Тази пекарна няма да работи сама. А и имам сметки за плащане. Разходи. Отговорности. Знаеш ли, един от помощник учителите ни просто изчезна преди седмица. Тръгна си без да каже и дума. Не е работа на пълен работен ден, но е някаква възможност.
Сериозно ли? Напълно! Децата ще те обикнат. Ти притежаваш успокояващо въздействие и плам. О, не знам. Имам толкова задължения тук. Възможностите идват, когато най-малко ги очакваме. Не оставяй на страха да те води. Знаеш ли, ще го направя. Ще подам молба. Чудесно! Нека ти дам моята визитка. След този кратък разговор, Амелия била колкото неспокойна, толкова и развълнувана. Почти не спала през цялата нощ. А на следващата сутрин пристигнала в училището за интервюто на време. И така, госпожице Амелия, без фамилия. Само Амелия, моля ви. Много добре. Притесняваме липсата на формален опит. Онова, което ми липсва като опит, компенсирам със страст. Мечтая да преподавам още от дете. И защо? Вярвам, че образованието дава равни възможности, отваря врати, разширява хоризонти. Всяко дете заслужава този шанс, независимо от обстоятелствата. Уважавам това, но преподаването не е само страст. Това е тежък труд и дълги часове работа. Тежката работа не е новост за мен. Прекарвала съм смени по 10 часа на крак в пекарната ми, но дори и в най-тежките дни. Да насърче едно дете да каже буква по буква круасан или да го науча да брои рестото, си заслужава усилията. Е, Амелия, струваш ми се подходяща. За сега госпожа Мартинес ще те въведе набързо в нещата. Успех! И скоро ще се видим отново. Благодаря ви! След като излезли от кабинета на директорката, госпожа Мартинес изглеждала малко неспокойна. Обърнала се към Амелия и докато минавали покрай затворените класни стаи, в думите й се прокраднала нотка на угризение. Амелия, скъпа! Страхувам се, че има още едно последно препятствие. Какво е? Класната стая, в която ще влезеш, е... Децата в нея са по-специални. И под специални имам предвид, че са най-трудният клас. Да ги наречем размирници, би било меко казано. Не ми е приятно да го кажа, но подозираме, че последният ни заместник вероятно се е отказал заради тях. Ооо! Трябваше да те предупредя по-рано. Чувствам се ужасно, че те забърквам в това, но... Имам предчувствие за теб, принцесо Амелия. Мисля, че ти ще успееш да им повлияеш. Ще дам всичко от себе си. Късмет! Ще ти трябва! Принцеса Амелия застанала пред класа. Не можела да повярва на онова, което се разкрило пред погледа й. В стаята царял пълен хаос. Навсякъде се вдигала врява и суматоха. Две момчета отзад се състезавали с хартияни самолетчета. Творенията им профучали покрай главата на принцеса Амелия. Група момичета въгъла, шумно клюкарствали и се кикотали, пренебрегвайки изцяло присъствието на Амелия. Едно дете стояло на чина си и се опитвало да направи стойка на ръце, а приятелите му го аплодирали. Друг ученик пълзял под чиновете и връзвал връзките на обувките. Едно отекчено на вид момче рисувало графити върху чина си с перманентен маркер. Три деца се играли на импровизирана игра на подхвърляне с топка от смачкана хартия, като всяко хвърляне минавало на косъм от аквариума. Момиче със стегната опашка се въртяло в кръг в средата на стаята и крещяло колкото му глас държи. Добро утро на всички! Аз съм принцеса Амелия, новият ви учител. Какофонията от викове, смях и тътрене на крака била оглушителна. Добре, нека опитаме отново. Добро утро! Днес ще се забавляваме. Кой харесва балони? Ще играем на една игра.
Ще оставя пликчето с балони да мине навсякъде и всеки от вас ще си избере по един и ще го надуе. След това с перманентен маркер ще напишете името върху балона. А сега да подхвърлим балоните нагоре. И така, задачата ви е да намерите балона с вашето име. Имате 3 минути, давайте! Времето свърши! Някой намери ли своя балон? Ето и забавната част. Искам да вземете най-близкия до вас балон и да го дадете на човека, чието име е написано отгоре. Виждате ли, деца, тези балони са като щастието. Няма да го открием, ако търсим единствено и само своето щастие. Но ако ни е грижа за нечия друго щастие, накрая ще успеем да открием и нашето собствено. Госпожице, принцесо Амелия, може ли утре пак да го направим? Не съм виждала този клас толкова зает в час. Принцесо Амелия, какво ще кажете за пълен работен ден? Наистина ли? Да, разбира се. Съжалявам, просто... От толкова време искам да преподавам. Няма нужда да се извинявате. Виждам колко много означава за вас. Децата имат нужда от вашата отдаденост. Добре дошла в начално училище Oak Heaven. Започвате в понеделник. Благодаря за доверието. Няма да ви разочаровам. Как беше? Невероятно. Мисля, че открих призванието си. План Б за победата. План Б за победата. Понякога пътят към щастието не винаги върви в права линия. Но с мъничко смелост и много състрадание и любов винаги можем да открием своя път.